Окей. 41 Sugar Canes. Си изгубих лопатата по пътя до тук. Счупи се, нали, от новото копане. Но да, 41 Sugar Canes. Не знам дали ще ми стигне за книги. Надявам се поне за малка част. Ще изхава поне. Не знам колко. Поне стига толкова. Да, 39 хартия. Ще ми трябва много повече ледър. Аре де, аре де. 9, 10. Добре. ГЕРБ събра парламентарната си група, бе. Знаеш ли колко ми пука, бе? Аз всъщност много обичам политика. Аз имам тайна страст към политиката и искам да стане следващият Цветанец. Така да е Бойко Борисов. Мора за тя лайнари. Министерство майка им шия. Ама това не е... Са... Не ми се... Тук хейтва. Политиците. Те че са си говеда, обаче. Ако трябва да са говеда, да са говеда като хората. За какво трябва да са такива лайнари? Ей, боку си пропаднали, мизерни. Така... Ай, ами ако ще върки, гласувай му донка. Това шо не расте, бе? Расти, бе! Това е като Dark Deagle 15. Расти, бе, Deagle! Не ще да расте, де, бе. Сега ще трябва да си направим една стая за Enchanting. Чеша ме петата. Добре, значи направихме си Enchanting Table, сега трябва да си направим стая. Примерно... Примерно, какво? Ето тук... Може. О, да, забравих, нямам опата, значи имам ръка. Едно... Добре. Сега, имам един доста интересен проект, който искам повече това да се включат и това е Minecraft Speed. Абе, всъщност нямам име за самото нещо. Но представлява това. Значи, двама човека се състезават. Кой... Това е нещо подобно като The Wows. Значи, двама човека се състезават за някъде 15 или 20 минути. Кой най-много или кой най-бързо ще се развие. Нали, за там определено време, 20-15 минути, сено. Колко там определено. И накрая ще трябва да се бият, нали. Когато изтече времето. И победителя, нали, печели shoutout. И още не съм измислил какво. Но ще го измисля. Ако имате някакви идеи, пишете долу. Защото много искам да направя някакъв проект с феновете и... Spark and Fans, реално казано е някакво... Как го кажа? Реално погледното не казано. Е малко трудно изпълнявам, защото не съм си по цял ден в нас през повечето време.
Нали, повече от приятелите ми му кажа, че сме потяни си в тях и ни стеят компютъри. И те играе, биеме на Монополи, защото не мога да играе на Монополи и съм дебела, който държи 300 000 килограма. И просто да завиждам. Да, това беше към един приятел. Та... Да, Sparkle and Fans не го спирам. Просто искам някакъв друг проект с вас и някакъв по-така изпълняем. За това ще трябва да ми напишете в коментарите какво точно искате и какви по-скори идеи имате за фаааа. Това не трябваше да става. Пребах дърво. Да. Добре, Реджеп. Направи така, че когато щупиш буккейс, да ти се връща целият буккейс, а не само пропадналите книги. Така, заби ми всичко. Добре. Заби ми всичко. Майко... Слушам новините, бе. Някакво дете... Абе, не ми се коментира тук новините. Много слаби, левали. Уникално слаби. Ще трябва повече Sugar Canes. Да правим. Ще почнем да събираме дърво. А вас секюрат и да тява майката. Добре, айде. Дърво хънт. Топа да се стъмва. Хво се пупвам. Да е сутрин, защото не искам да ме бъд крипъри. Така... ще трябва да измисля и някаква снимка за този епизод, защото... ще си направя ферма! Точно тука! Окей. Okay. Абе, снимам клип. Кой ми даде торта, не е важно. Фу, ще си чупиш от тортата ми? Тортата си е моя. Еми, хубаво. Лядам, искат торт. Не му ядеш тортата, бе. Си е моя торта, бе. Никой няма ми яде от тортата. Ако някой ми направи пиксел арт на торта, ще му дам паролата към профил ми. Опа. Дебелако, чухте. Вау, казах на слайм дебелако. И по. Да, гледам Sly Fox Hound. И повечето от вас би трябвало да знаят кой е, защото почти има 1 милион субскрайбера. И не, не е Майнкрафтър. Така, още червени гъби. Деш червени гъбаци. Габати. Добре. Аз имам доста странен речник, да не се очудвате. Добре. Бум. Така. Ще трябва да си направя и малка ферма, но и временна ферма, за да мога да привлеча кравите, за да се размножават и да събирам ледър, за да мога да правя още книги. Опа! Енрике!
Полигон Мършев. Мисля, че не го виждам, обаче аз го видях. Аха. Порасвам тук някакъв шугаркейн. Окей. Айрон. Не знам за какво ми е. Няма значение. Оригване. Винаги е яко да се оригнеш. Дърво. Превръщаме... Не, всъщност превръщаме това в кречки повечето. През тия кречки правиме така. Добре, ще ни трябват още клечки, очевидно. Би трябвало да ни стигне толкова. Бе, трябва да спра да снимам по нощите, защото през нощта се спи, бе. През нощта не се снимат клипове, бе. Сигурно затова толкова много ми се спи, защото имам вече гадния навик да снимам клипове през нощта, което е огромна грешка. Защото просто е тъпо. Български език и литература. А, между другото, много ме кефат седмокласниците. Значи, не обиждам никой, обаче уникално много почнаха да се филмират някои от седмокласниците. В смисъл, аз когато бях седми клас, изобщо не ми пукаше за матурата. И ми беше някакво съвсем едно, в смисъл някакво, ако я изкарам, ако не е живо и здраво. Обаче те някакво драматизират се, почват някакво да припадат. Чето в някакъв форум, че едно дете от притеснение да не вземе матурите. Какво беше направил? Беше си... Нещо не точно си беше срезал вените, а на определено място се беше срезал, не помня. Какво точно? Ще... Ако намеря статията, ще постана ли в допълнителната информация, ако не все едно. Та... Супер много хора се филмират за това и... What the fuck? Аре хубаво, матури, важно, ама... Важно така степен, че да си режеш вените. Аре стига, бате, тук вече... The fuck? Ай, много ме кефат. Като постат някакви прости във Фейсбук. Да, късмет на всички, обичам ви. Дано да вземете матурата, дано да не се притеснявате колкото мен. Знам, че ще успеем заедно напред. Джон Цина for life. Yes. И таки помивата. Това е безсмислено, за какво го правите, бе, хора? Това са просто едни тъпи изпити, които, нали... Това е важно, нали се пак, ара хубаво, обаче не е нужно да се филмирате чак толкова за ни смешни изпити, които повечето от вас ще ги вземате така, бум. Те е 12-ти клас, да, 12-ти клас, разбирам да си и да се филмира за такива неща, обаче до 7-ти клас, бе, какво ти пука? Дали, примерно, ако изкараш нали лоша оценка на матурата ми, не мога кандидатстваш и такива работи. Обаче ако си в хубаво даскал, където нали не искаш да се местиш, матурата просто да ти е на лайното, в смисъл да... На лайното. Матурата просто да не ти пука от матурата и да не ти пука каква ти оценката, защото ако искаш да си останеш в същото даскал, просто заеби. А ако просто искаш хубаво оценка, що да не направиш? Абе, да, от една страна нали, важни, от друга страна просто смешни. Няма какво коментирам по матурите, не обичам изобщо даскалото. Тако го обича, бе. Добре.
Сега, трябва да направя малка ферма. Едно, две. Аз имам кълстъм нищо. Къде са ми? А, окей. Така. И къде е тука? Някаква малка ферма. Примерно. И сиц. Знам, че имам. Не меден сиц, нормални сиц. Два. Да. Бе, това не лови ли 8 блокчета? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Абе, би трябвало да лови и това, бе, what the fuck? Оф, да, забравих, че вече е помия. Вече трябва да изхавиш над 1 милиард болнил само и само да ти пораснат простотиите. Добре, бях направил поне 2 болнил, а не 10, найс. Ево, даже щупих сидовете. Сега. Първо не знам какво да кене. Майнкрафт, не мога да те прозная вече, братле. Добре, просто нека вкараме кравите вече, че. А, не, така не ми харесва така. Просто. Не. Тарадам. Барабанчета. Това няма да е, нали, перманентната ферма за крави. Но ще нещо като варианта за сега. Е, лате, превах два торча. Но се дразна като Майнкрафт ми прави тия помии. Трябва да ходя да спъна бързо, защото се стъмва. Революция Z. И не, не гледам Революция Z, тук ще чакам на реклама. А, добре. Макар че повечето хора ми казват, и повечето приятели ми казват да го гледам. Обаче, да. Ще видя. Не си пам много по българските сериали. Единственият български сериал, който ни така ме грабно е под прикритие. Обаче. Ще се ви. Ще се ви. Ивака. Между другото, четвъртия сезон под прикритие просто ще кърти, аз знам. Знам го е. Пишете в коментарите дали сте надъхани за четвъртия сезон под прикритие. Много съм надъхан, ще изебъ всичко направо. Мале, ако накарам тия крави да ме сърват, абсолютно всичките, ако мога да ги вкарам във фермата направо, ще се насъра. Ей. Ей, бокуци. Ще ме седате. Аре, бе. Имам жито, бе. Аре, бе. Бате, тъпи ли сте, бе, аре? Айде, ето жито пред тебе, жито. Айде, оп. Окей, толкова крави съм, добре. И ако може да намет душите. Айде. Айде, мале. Ще стана кравар, бе.
Али видите, бе? Толкова ли сте зле, бе? Аре, бе! Добре, не ме интересува колко крави идват с мене. Две. Супер. 15 крави, две идват. После ще се върна за другите. Айде, айде. Така, просто за сега ми трябва... нещо като... ферма за храна и кравите са, нали... идеалния вид, който ти дава максималното от нещо. Даже не знам какво говоря. Все едно. Максималния вид са нещо. Твърде много Discovery. Добре, аре сега, ако може да не ми лагва. И ако може кравите да ме последват, защото аз съм техният лидер. Абе, къде са всички крави, бе? Какво стана? Де спалнаха ли си? Нещо има толкова малко крави. Нещо, аз ще ги накарам да ни следват. Колко крави ни следват? Само една. Майка им ще е. Две. Вече три. Четири. Айде. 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 Айде, айде, веднага. След мене, веднага, ама веднага. Ще се пром. Някак си да ви прекарам тия лайнари. Не падай. Ето. Така може би. Трябва да вижда луида. Трябва уид. Виждате ли го? Аре, бе. Айде. Айде. Айде, всичките са тук. Айде. Добре, остана един лайнар. Все едно, имаме три крави още. Айде. Идвайте. Е, това е. Браво. Спомням си, че когато Боби играеше за първи път Текит и нали когато си намерихме крава, нали Уида не искаше нали да вижда Уида пшеницата. Странно ми е да казвам Уид, защото се сещам за марихуана. Затова. Охо, айде, аре влезни, а така. Спри се, бе. Мани се затвор. Елата на тук. Айде. Пребак ли? Ти и ти. Веднага. Кой ще иска? Ти и... ти, примерно. Или ти, ти... кой, бе? Ево. Браво. Сега, две умират. О, вие сте вече... чао. Да. Трябва. Сори. Трябва да се свърши това, сори. Не мога постоянно да... мулкате. Това не е мулкане по желание. Майка ме. Искам да имам много sugar canes. Добре, само. Та... не вършихме много по къщата за този епизод.
Но поне, нали, имаме си вече ферма за крави, нали, така мини нещо. За да карам кравите да се чукат. Удължена Sugarcane ферма. Някаква мижава дупка и вече ставам, защото очите ми направо горят, май ще слагам цайси. Ай, не, не, няма нужда от цайси. Да. Окей, бочи грехте. Аз бях с Парко и, нали, ако може да покажете, че сте харесали епизодите на сезон 4 и ако не ви мързи да кликнете лайк, ще ви много благодарен. И продължавайте се така, смисъл, много се радвам, когато виждам, че клиповете ми получават горе-долу същия support, който получаваха като на V-Box. Примерно по 50 лайка, 60 лайка, това е много добре, смисъл, той за YouTube, това е уникално добре, затова много се радвам, нали, като има хора, които наистина показват, че им е било интересно и че не са някакво, чай ще кликна на клипа, о да, Майнкрафт, няма да го гледам. Да, нещо такова. Затова, наистина, благодаря ви. И то скин е уникално тъп. Не знам. Това е профила лайк 0203. Скин е уникално смешен и който го, нали, използва скина, поне служи нещо нормално. Това е просто толкова насрано, че няма го коментирам. Да. Това, айде, Home Sweet Pool, по дочуване.